Здравейте хора! В днешното видео реших да ви покажа как аз правя пари с карти. Както виждате, тук държа едно тесте с карти. Ето. Идеята е, че ще си избера две карти, произволни карти. Ще цепя тестето някъде, примерно тук. Цепя го и взимам две карти. И сега аз трябва от тези две карти да създам 10 лева. Картите са дама, купа и двойка пика, но това няма никакво значение. Вижте ги отпреде, отзаде. Вижте, че са нормални карти, просто. Ръцете са ми празни. И от тези две карти аз трябва да се опитам да създам 10 лева. Затова гледайте много внимателно. На 3, 2, 1. И между картите излизат 10 лева. Както виждате, това са истински пари. Направих това видео, защото много хора ме питаха дали мога да правя пари с карти и аз винаги съм им казал, че мога, но не съм го показвал. И ето, направих пари с карти. Надявам се ви хареса видеото. Ако ви е харесало, дайте му по едно палче нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала ми.